Моя живот, значи от 15 годишни се сблъсках с ключарството. Нали, запалих се супер небрежно, да се каже. Нали, моя баща ми каза, че ще започва нов бизнес. Бях твърде малък, нали, нали, каза ми, че ще се занимава с ключове. Аз веднага си представих един чичка с престилка, как реже ключове. Нали, това продължи около няколко месеца, докато не отидах един път в неговото ателие, нали, да погледна какво прави. Просто там работеше по един Volkswagen Golf 2, тогава това няма да го забравя. Нали, там му пренареждаше ключалката, оттам аз го попитах така и така, това става ли, аз това мога ли го, нали, той ми показа супер нагледно и ми го даде, нали, да го направя. Аз се справих, нали. И от тогава се запали. И от тогава тръпката не умира в мен.